Заради безводието жителите на квартал Мътница искат да се обяви частично бедствено положение. Според кмета Любомир Христов на този етап това няма да помогне за бързото решаване на проблема. Поредно посегателство върху туристическата инфраструктура на Шуменското плато унищожиха напълно една от беседките до Стария град. Завърши ремонтът на младежката сфера в Шумен. Съоръжението ще посрещне вторият си рожден ден с концерт. Подробностите по тези и други новини от деня в следващите минути. Жители на квартал Мътница настояват максимално бързо да започне възстановяването на дълбокия сондаж от водоснабдителна система Мътница. Ние искаме гаранция, че тези пари ще бъдат усвоени с крайно бърз срок и че ще се държи контрол на изпълнението, че няма подизпълнители да удължават срока и ние да презимуваме без вода. Това е абсолютно, което ние държим. До сега се молихме да ни обърнат внимание, сега се молим за незабавни мерки, защото вече нямаме време. Жителите на квартала допълват, че до момента нито една институция не се ангажира със срок за възстановяване на сондаж номер 5. Ние сме пред зима. Независимо каква ще е, дали ще има снегове или не, водата на минусови температури си замръзва. Ние в момента си набавяме вода от Макак, от Мадара, от кьошковете. През зимата, предполагам, знаете, че водата замръзва навън. Откъде ще си набавим вода ние? Откъде децата ни ще пият вода, ще се измият? Възрастните хора, откъде? Никой не се замисля. Водоноските, с които всички тръбят, че са осигурили 3 водоноски, нека да видят колко дни тези водоноски стоят без вода, защото не стигат за толкова народ. При положение, че ето моето семейство, например, нито веднъж не е взело от тази водоноска, което означава, че са крайно недостатъчни. През зимата тези водоноски как ще издържат? Също така мътничани настояват да бъде обявено и частично бедствено положение. Ние де-факто сме в бедствено положение, но юридически не сме бедствали нито един ден. Главното ни искане е точно обявяване на такова бедствено положение. Ще продължи да бъде главното ни искане точно това обявяване и няма да спрем, докато не се обяви. Ползите на това бедствено положение, както е установено в закона, са доста. Главната полза, която нас не интересува, е незабавното започване на аварийно-ремонтни дейности и възстановяване на нашите загубени права до достъп на питейна вода. Анков допълни, че се надяват и на помощ от единната спасителна система при обявяване на бедственото положение. Именно Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, МВР, областните центрове на МВР, както и Български червен кръст в доставка на помощи за трудно подвижни и възрастни хора и социално слаби, а именно бутилирана вода, понеже в рамките на 5 месеца нито една институция не е доставила питейна вода на хората в качеството си на помощи. Протестите на жителите на Мътница ще са всяка вечер от 18 часа. Мирното шествие започва от кино Херсон и продължава до съдебната палата. Обявяването на частично бедствено положение на този етап не е адекватно решение и няма да допринесе за по-бързото решаване на проблема с водния режим в квартал Мътница. Това каза в интервю за телевизия Шумен кметът на общината Любомир Христов. Градоначалникът припомни, че на среща в регионалното министерство от българския ВК холдинг са поели ангажимент да осигурят финансиране за възстановяването на дълбок сондаж номер 5 от водоснабдителна система Мътница. Аз бих помолил тези, които искат да бъде обявено бедствено положение, да зачетат закона за бедствено положение и да видят какво той ни дава като предимство. Единственото нещо, което ни дава закона за бедственото положение, е да бъдат съкратени процедурите за избиране на изпълнител. Но, нали разбирате, след като нямаме средства, как да търсим изпълнител, който да изпълни това, което трябва да се направи? Ние направихме първата фаза, осигурихме средствата. Имайки средствата, вече, когато те бъдат преведени на ВИК, аз се надявам това да стане в близките дни, тогава вече можем да обявим
бедствено положение с цел да бъде съкратена процедурата до намиране на изпълнител, а също така да искаме от изпълнителя да бъдат съкратени максимално сроковите за изпълнението на този проект. Кметът на община Шумен обърна внимание, че дълбоките сондажи от водоснабдителна система Мътница са в пълна разруха и повече от три десетилетия никой не е потърсил отговорност, защо са били изведени от експлоатация и занемарени. Цялото интервю с Любомир Христов по темата гледайте в рубриката ни още от деня, веднага след емисията новини. 8 нови случая на COVID-19 са регистрирани през двата почивни дни в област Шумен. Това показва справка на РЗИ. Трима души са от град Шумен, двама мъже на 73 и 74 години и една жена на 79. Във Върбица са регистрирани две жени на 61 и 67 години, в Нови Пазар жена на 50 години. В село Вълнаре има регистриран мъж на 67 години, а в село Тодор Икономово мъж на 38. Отново регистрираните 8 случая, хоспитализирани са 7 души. В момента на лечение в МБАЛ Шумен има 22 пациенти с COVID-19, от които един е настанен в УАИЛ. Едно лице е хоспитализирано в МБАЛ Силистра. Общо за област Шумен случаите с регистрирани положителни проби за COVID-19 в информационната система достигнаха 322 лица. Настанени в лечебни заведения са 23 пациенти. Излекувани са 255 души, починалите са 18. През последните три денонощия е регистриран само един смъртен случай с COVID-19, мъж на 53 години с придружаващо сърдечно заболяване. Медицински служители, при които е констатиран COVID-19, са общо 12. Лицата, поставени под карантина в област Шумен, са 82. 44 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. Това сочат данните в Националната информационна система. В област Шумен няма установени нови случаи. Излекувани са 22. В лечебните заведения са настанени 718 пациенти, като 35 от тях са в тежко състояние в интензивните отделения и клиники. Според Националната информационна система у нас COVID-19 е констатиран при общо 1053 медицински служители. Три са новите случаи на заболели през изминалото денонощие. Това са медицинска сестра, санитар и фелшер. Шестима души са починали с COVID-19 през изминалото денонощие. Сред починалите са 76-годишен мъж с сърдечно заболяване, 59-годишен с сърдечно и хронично белодробно заболяване, 73-годишен мъж с сърдечно заболяване, както и жена на 66 години с сърдечно заболяване и затлъстяване, и двама мъже на 53 години с сърдечно заболяване и на 61 години. Поредно посегателство върху туристическата инфраструктура на Шуменското плато. Напълно унищожена е една от беседките до Стария град, откъдето се разкрива красива панорамна гледка към Шумен и околностите. Така изглежда беседката, предназначена за отдих сред природата. Неизвестните за сега вандали са оставили след себе си пълна разруха. Изпочупени са пейките, градите, покривът е паднал на задната си част, а околното пространство е осеяно с буклуци. По една от пейките на изпотрошената беседка ясно личат следи от запален огън. Грозното деяние предизвика възмущението на граждани и във Фейсбук. В рамките на една седмица това е поредната вандалска проява в района на природен парк Шуменско плато. На 16 септември горското училище до паркинга на информационния център осъмна с изпочупени съоръжения. От дирекцията на природен парк Шуменско плато възстановиха атракциите, създадени за игри и обучение на най-малките. В района на платото има над 10 заслона, 50-ката за отдих и километри туристически пътеки, чиято поддръжка коства финансов ресурс, време и немалко усилия, като за инфраструктурата се грижат и доброволци. Вандали потрошиха два автомобила през почивните дни, съобщиха от полицията в Шумен. На 19 септември, малко след 12 часа и 30 минути, в районното управление в Велики Преслав е бил приет сигнал за нанесени щети на паркиран на улица Септемврийско въстание автомобил в град Върбица. Собственикът, 36-годишен местен жител, установил, че е огънат предния капак на автомобила, счупен е десния стоп, повреден бил и контактния ключ. На място е бил извършен оглед. В хода на проведените издирвателни мероприятия извършителят, 32-годишен мъж, е бил установен и задържан.
Неизвестен с твърд предмет е счупил предното и задно стъкло и е нарязал с остър предмет 4 гуми на паркиран пред дома на 63-годишна жена в село Новосел лек автомобил. По нейни данни, повреждането е станало за времето от 20 часа и 30 минути на 19 септември до 6 часа на следващия ден. Извършен е оглед, образувано е досъдебно производство. 21 септември е първият учебен ден за учениците от основното училище Паисий Хилендарски в разградското село Езерче. Началникът на регионалното управление по образование в Разград Ангел Петков изрази надежда, че децата ще тръгнат на училище след като директорът Зюлейха Караман вече не е на работа, тъй като е уволнена дисциплинарно. При проверка от експертите на районното управление по образование в петък е бил издаден констативен протокол, който удостоверява, че в учебното заведение не са били проведени учебни занятия от началото на учебната година. Както знаете от новините на телевизия Шумен, заради конфликт с директора на учебното заведение, родителите на 60-те ученици отказаха да ги пуснат в училище и от 15 до 18 септември класните стаи на школото останаха празни. Ще се търси специалист, който временно да изпълнява длъжността директор на училището в село Езерче, каза още началникът на районното управление по образованието в Разград Ангел Петков. 12 проектни предложения бяха одобрени по правилника за финансиране на младежки проекти в изпълнение на стратегията за развитие на младите хора в община Шумен. За реализиране на проектите през тази година са отпуснати 30 000 лева, които ще бъдат използвани за организиране на футболен турнир за младежи, за провеждане на обучения за млади хора, които се интересуват от фотография с утвърдени професионалисти в областта, за изграждане на екопътека Кьошковете Бигора Русалка и за закупуване на народни носи, както и за концерт и културна дейност. Сред одобрените е проектът Естетическо възпитание на младежите в град Шумен на Петко Турданов. Идеята е първо да бъдат реновирани пейки в града, а след това на тях да се монтират музикални кутии, които да възпроизвеждат композиции на видни шуменски музиканти. С финансовата подкрепа на община Шумен ще бъде реализирано и второто издание на Робо Академията в Шумен. Темите на всички одобрени проекти са публикувани на официалния сайт на община Шумен в раздела Култура, младежки дейности и спорт, секция Младежки дейности. Завършва ремонтът на младежката сфера, съобщиха от Фондация по добри. Той се извършва по проект Място България. На 22 септември съоръжението за младежки инициативи навършва 2 години от създаването си. Ремонтът се наложи поради това, че предстои втория рожден ден на младежка сфера. Искахме да направим пространството малко по-приятно и да добавим допълнително осветление, както и една по-интересна инсталация за хамаци. До момента боядисахме пода, поправихме лавиците за книги, боядисахме и тях. Сега предстои да сглобим инсталацията за хамаци, също така поставихме днес и пилоните за осветление и доста остават още няколко довършителни неща, които са по техническата част. Преди месец младежката сфера стана обект на вандалско посегателство. Беше разкъсано покритието и пострада и пияното в нея. Как смятате да се предпазите от вандалски прояви от тук нататък? От тук нататък разговаряме с полицаи в района, които предложиха да се изпрати допълнително запитване към тяхния главен ръководител, който вече в последствие да разпредели те самите да минават тук и да има доста по-често обикалящи патрули. За момента знаем, че имаме тяхното съдействие. Също така на сферата смятаме да поставим и допълнителни камери, които да наблюдават новите конструкции, които сме добавили в момента в парка. И разбира се, се надяваме хората да видят, че въпреки всички вандалски прояви, ние продължаваме да поддържаме пространството и така дори в тяхното съзнание да се породи малко чувство, нали, за вина и така и те самите да го припознаят като свое, да го пазят. По повод рождения ден на младежката сфера на 22 септември от 19 часа там ще бъде организиран концерт. Мирослав Ангелов и неговият навигатор Георги Гаджев са победителите в 50-то юбилейно издание на Рали Стари столици, което се проведе в Шумен. От стартиралите 25 екипажа над преварата завършиха 19. Ралито беше различно в сравнение с предишните години. Отново се включиха отсечките, които са се карали преди години към Велики Преслав и Върбица. За мен е малко по-непознати. Благодаря на организаторите на община Шумен, спонсорите на това 50-то юбилейно Рали Стари столици. Благодаря на
на моя екип от Моторспорт Академия, начало с Петър Гьошев за отлично подготвен автомобил. Благодаря на навигатора ми, Георги Гаджев, за точно подадените записки. Това за мен е първа победа на Стари столици. Емоцията е невероятна, още повече, че това е една сбъдната детска мечта. За мен съм много благодарен на Мирослав за доверието и на нашите спонсори, защото без тях това нямаше как да се осъществи. На второ място финишираха екипажът Йордан Атанасов и Ангел Башкехайов с Mitsubishi Lancer Euro 9. С трето време и първи в клас RC4 са Дилян Станков и Йордан Йорданов. С шесто време финишира пилотът от Велики Преслав Христо Атанасов с навигатор Марин Иванов с Citroen C2. Шумен беше домакин на ежегодния събор на ретроавтомобилен клуб «Москвич». Десетки модели от емблематичната за една отминала епоха марка бяха подредени на паркинга на информационния център на паметник създатели на българската държава. Сред тях най-редкият модел беше «Москвич 424», а най-старият автомобил от марката е произведен през 1954 година – «Москвич 401». Аз дори не знаех, че съществува такъв модел «Москвич». Случайно попаднах по интернет на такъв модел. И оттам просто ма грабна, защото е странен, нали, интересен като визия. И купихме го. И почнахме да се го възстановяваме, сами цялото семейство. И отнени доста време, около 2 години и половина. Понеже не могат да се намерят части за този модел «Москвич», и става много трудно. Налагаше се някои от частите сами да си ги изработваме, като отливане на дръжки, лайсни и такива неща. Интерес предизвика и най-малкият автомобил. Как се здобихте с тази малка атракция? Ами случайно се здобих, като се търсех части за лекия автомобил. Случайно го намерех, където продаваха части за автомобила, видях го и го закупех без да се замисля за него, за да мога да го направя, да го кара той да ходим с него на такива мероприятия и да го запаля по някакъв начин към колите. Харесват ли ти тези автомобили? Да, не са като новите. Малко по-ладни, обаче като се качи с тях по-хубаво. Разбрахме, че този автомобил е твой. Като се качи за първи път в него, какво си помисля? Стана ми хубаво да го карам. Събитието се организира повече от 10 години, като по традиция всеки път соцвозелата гостуват в различен град. Известни български писатели и историци гостуваха в Шумен в рамките на националните културни празници Албена 2020. Проявата се състоя в регионална библиотека Стилиан Челенгиров и събра почитатели на изящната словесност и историята. Всяка година търсим нови форми, нови автори, нови творби. Тази година, в условията на тази криза и пандемия, решихме да сменим не само авторите с новите им заглавия, аз ще кажа няколко думи за тях, но и подхода. Бяхме в Смядово, в музея, вчера в Разград, от утре ни предстоят срещи предимно на открито в музеи, в градинки, така да се каже, за да се срещнем с по-голяма, по-широка аудитория. Особено акцент ще бъде поставен на годишнината от подписването на Краевската спогодба, 80 години. През годините в празниците са участвали някои от най-известните автори и историци. Тази година представяме новите творби на поетите Боян Ангелов, Атанас Звездинов, Петър Андасаров, Димитър Калев, белетристите Любомир Котев, народопсихолога, етнографа, историка Стоян Райчевски. Ще открием една изложба с нови творби на талантливия художник Владимир Пенев в галерия Ларго във Варна, а в друга галерия във Варна, Тереза Зиковска, ще има едно голямо литературно четене с споменатите автори. През тази година в инициативата са включени няколко български града, като Разград, Шумен, Каварна, Варна, Генерал Тошево, Смядово и Добрич, както и по-малки селища.
С празнична програма Шумен ще отбележи Деня на независимостта. На 22 септември от 12 часа на открита сцена на площад Кристал професионалният фолклорен ансамбъл Странджа ще изнесе празничен концерт. Той е организиран от община Шумен и входът е свободен. Малко преди началото на концерта родолюбиви комитети ще се отправят на шествие, което ще тръгне от военния клуб, ще премине по пешеходната зона на булевард Славянски и ще завърши на площад Кристал. Там на откритата сцена ще бъде пресъздаден момента, в който в Шумен е получена телеграма, че с манифест княз Фердинанд обявява независимостта на България. Във връзка с отбелязването на празника от 8 до 14 часа се спира движението по улица Климент Охридски в участъка от булевард Славянски до кръстовището с улица Цар Иван Александър.